Ideea na Supreme GD. Emi, am dorit da sa ma uit azi coro cu știai Diamond, nu? Cafo? Coro și ac Diamond, ța? Ба-ба. Те изминаха една поланка, посеяно с големи камъна, камъна, не мога, добре, старобългарските думи са ми следва, чета нещо друго така. Викенти си още дете, каза воденичарят. А, Викенти. Като се повдигна на пръсти и погледна, той почука на, на прозорчето. То се отвори и някой попита, Калеко Стояне, ти ли си? Какво бдириш тука? Дай ми дяко на ключа на портата, още ти разправя сам ли си? Да, Кръмъл, да си оправи транзишъните, няма да е лошо. В смисъл... Okay, хората ми по-красиво. Да. Хората, кои държиш, са ти по-вкусни, не? Да. Е, държи. Ще ти бой ми още в мазето. Да, само да си оли още веднъж до дропа на бус. А? Кой е майка му Сус? Вкусно. Сам да си го веднъж на дропа на бус. Да. Въпреки, че не е във виси. Сандо и е тагара со съркал с Уен. Ръм бога сва. После може. Not enough people plus I don't play the game. Shut the fuck up, Mike. Плюс Диран Таск, плюс Диран Таск, плюс Your Mom, плюс No Bitches, плюс Crimson Kota. Плюс You Look Like Ratio. Бате, лак спайк не го сейвнах. Плюс you look like към... Агрим между другото. You look like Mr. Clean. You look like Ratio. No, you block Infinity. You look like... I didn't ask you spy you. Every time that I speak, a diamond and nine, it was mine every week. What a time and incline, God was shining on me. Now I can't leave, and now I'm making hell of illies. Never want the niggas that's in my league. I wanna fuck the ones I envy, I envy. Лаз 2 или от 0? 120 FPS. Добре. Минах топ план, Демон, yes! Мина ли го плюкна до лъжите ли? Не, аз съм умирал веднъж. 86 бях умирал. Браво, честито! Минах топ план, Демон. Рейшо given by Карампил 50XDD. Рейшо, не спирай, чакай, не спирай записа. Имам да кажа нещо на зрителите, става ли? Да. Изчакай една секунда. Една секунда, изчакай. Васил Иванов Кунчев е национален герой и български революционер. Той е идеолог и организатор на българската национална революция, основател на вътрешната революционна организация, известен е като апостол на свободата заради организирането и разработването на революционна мрежа за освобождаването на България от османско владичество.
От тува страна и създава частни революционни комитети, които да подготвят обща революция. Неговата мечта е чиста и свята република, която всички да имат равни права, независимо от своята неродност и вероизповедание. Това беше. Не мога да го спираш сега. Чао.